Ако тичаш по 20 минути всеки ден в продължение на 30 дни, какво всъщност се случва с тялото ти? Седмица първа. Сърдечно-съдовата ти система се адаптира бързо. Сърцето ти става по-ефективно и изпомпва повече кръв с всеки удар. Пулсът ти в покой пада с между 5 и 10 удара в минута. Белите ти дробове увеличават капацитета си и поемат повече кислород с всяко вдишване. В началото се чувстваш уморен, но това е тялото ти, което изгражда по-здрава основа. Седмица втора. Физическите промени започват да се виждат. Мускулите на краката ти, квадрицепси, задни бедра, пръстци започват да се оформят и стягат. Гориш мазнини и показваш чистата мускулатура отдолу. Метаболизмът ти се ускорява и гори калории дори докато спиш. Дрехите ти започват да ти стоят по-добре. Хората започват да забелязват. До седмица трета менталната промяна удря силно. Бягането залива мозъка ти с ендорфини и разбива стреса и тревожността. Спиш по-дълбоко. Фокусът ти се изостря. Дисциплината ти става по-силна, защото постоянството всеки ден изгражда неудържима воля. Ден 30. Тялото ти вече се е променило. Пулсът ти в покой пада от 75 на 65 удара в минута. Свалил си видимо количество мазнини. Краката ти са по-слаби, по-чисти и по-силни. Изкачването на стълби вече ти се струва без усилие. Ментално си по-свеж и по-щастлив. Извода: 20 минути, 30 дни, по-силно сърце, по-стегнато тяло, непоклатим ум. Това е силата на постоянството.